Ами, вижте, на този прекрасен кът от нашето мило отечество, майка България, с най-уникалната природа, която може да се каже, че имаме, с такова прекрасно разнообразие. Днес се намираме на един средногорски връх в Ихтиманска Средна гора. Този връх го наричат местните хора големата икуна, и това е на диалект. Това е на шопски диалект, а иначе казано е голямата икона. Шопите имат два диалекта, които са много близки. Те, които живеят от източната страна на София, откъдето е бил и Ели Пели, и сега града носи неговото име. Той е роден в село Пайло и ги е описал много добре. Това са шопи, източните шопи, казват. Шопите, които живеят от западна страна на столицата, им казват западните шопи. Но големата икона или голямата икона не напразно има това име. И тук всичко, както пак казах, той е един уникален от средногорските върхове. По височина, ако се погледне надморската му височина, е 1221 метра. Ами, само ако разтълкуваме според нумерологията 1-2-2-1, ние ще разберем това огледално число, което е тя цифри. Ще разберем за какво става въпрос, че той е отбелязаните планински върхове. Не е висок, разбира се, но това не значи, че в астрала има малка височина и има някакво по-малко значение в невидимия свят. Напротив, в невидимия свят значението е изключително и носи специален духовен смисъл. Значи, числото може да се разтълкува 1-2-2-1 от едната или от другата страна, както го приемем. Има единицата, която това е знака на мъжкия принцип на Бога. Двойката е знака на символ на женския принцип на Бога. А събрано става тройка, това е числото на сина. Значи, на производната от най-доброто от мъжкия и женския принцип. Ако погледнем, има две тройки. Или става числото 33. В окултната наука на изтока много е уважавано числото 33, защото два пъти е повторено числото 3, което е числото на сина. Тоест, това е числото на Христовото съзнание. Ако ги съберем по друг начин, става числото на безсмъртието, на вечността, на нетленното 42. Защото 21 и 21, когато ги съберем така, става 42. Ако ги съберем 2 12-ки, 2 дозини, става 24. 24 и 2 и четвърката е добро число, но когато ги съберем, става шестица. Шестицата е числото на земната материална любов. Ако го обърнем обратно, става числото 9 на небесната любов. Но и в един и в другия случай те трябва да бъдат омекотени, защото небесната любов не може да я използваш на земята. Тя е толкова мощна и толкова силна, че не може да съществува в този си чист вид, какъвто е на небето. А и земната любов в шестицата има много материя и не може да се използва напълно от духовните хора. Но е любов. Трябва това да го разберем. И така. Затова посветените окултистите боравят с числото 69. Им е чиста работа. Както и да го обърнеш, то означава шестица и девятка. Но когато събереш горната част на девятката и долната част на шестицата, които са пълните неща, те
те стават осмица. Два кръга, които правят. Осмицата е числото на безкрайността, числото на пълнотата и числото, което сега свързва числото на Великия преход. До сега Земята е носила число 7, което е било нейното, така да се каже, еквилибристично число, нейното езотерично число, или както и ще да го наречем, пара число. Сега вече влизаме в осмицата и сме влезли в нея. Така. Не напразно е наречено икона. Иконата е свещено нещо. Това място също тук е свещено и е осветено. Той има прекрасни космически съоръжения, които са на доста голяма дълбочина тук, но чрез нейното име това е показано и най-важното е друга една особеност от тук. Значи от този наглед така незабележим много средногорски връх излизат 13 водни източника. По-близки и по-далечни в този район. Или може да се каже, че са рекички, ручейчета, поточета, но са 13 на брой. 13-те според нумерологията също не е случайно и много хора се плашат. И се плашат именно по тази причина, защото всичко божествено е по 13. И числото 13 е много тежко за земното съзнание, за обикновения човек, който има, така да си каже, по-обикновено, по-елементарничко съзнание. За духовния човек числото 13 е прекрасно число. Съдържа 1 и 3, но понеже обединено дава най-гъстата материя, човек трябва да издържа и в най-гъстата материя. Трябва да издържа и отношението си към Бога, Бога баща, който е, а и трябва да издържа към Христовото съзнание, което е вече омекотено, любещо съзнание и което може да го издържи всеки един. От човека с най-елементарното, най-нише съзнание до най-висшето съзнание. Иначе трудно може да се издържи дори и Христовото съзнание, защото то е непонятно, то е леко, то е любещо, то е прекрасно. Докато съзнанието, което идва, силата и мощта, която идват на нашия Отец, така да кажа, на всемилното съзнание, е един абсолютно мощен, силен порой. Това е една сила, която нямам думи как да просто да я изразя. И така. Той е връх на какво е принцип? Трябва да уточня, че всеки един извор, всяка една река, всяко едно море, всеки един океан, всеки един връх, всяка една планина има някакъв основен принцип, който го разпространяват чрез своята вибрация, своята честота, която излъчват в пространството. И не напразно бяхме на един връх, който също не е много висок, но го казват българския Кайлас. Той е в Стара планина и е близо до географската точка, географския център на България. Онзи връх беше тогава на съгласието, на обединението, на единението. Сега, този връх е връх на добротата. И заради това преди хиляди години е наречен икона. Защото когато кажеш икона, иконата винаги е нещо прекрасно. Тя не е картина, която може да бъде мрачна. Зависи от настоянието на художника. Пълна с черни краски. Иконата е винаги нещо светло, нещо прекрасно. Нещо, което ни свързва с невидимия свят и с онова, което ние не го виждаме, но го усещаме. С вечната любов, с мъдростта, с истината, с тия прекрасни космически добродетели. Те са, разбира се, и земни добродетели, но в космоса са в много по-чист вид. И заради това, така може да се каже, че нашето окултно пътешествие, нашата духовна експедиция, имам още доста върхове да преминем, и те повечето са средногорски,
защото вие знаете колко други върхове 2000-ници изкачихме, по-малки или по-големи, наистина. И те бяха определени, че там трябваше да бъдат активирани от човешкия принцип. И така, това връх сега дойдохме с най-добри намерения, казахме 3 молитви и това вече е земното освещаване на върха и започва да служи много по-добре. Това означава, че активираме космическите съоръжения, които са тук долу и те могат да се активират само с жизнена, жива и то високодуховна енергия. Тук, разбира се, не е висок върха, има пасища, на които са минавали много хора. Има хора, които са сваляли дървесина, горски секачи. Тя, разбира се, са прекрасни хора, и овчарите, и пастирите, и си изпълняват службата. Това им е работата, в крайна сметка. Но нито един от тях просто не може да свърши това. Не казвам голяма дума, но просто знам, че е така. А трябва един колектив от все пак духовно извисени хора да свърши тая работа. Ще кажа, че имам един приятел, който казва: защо да ставам духовен? Аз съм си добре. Викам: да, ти си добре. Какво работиш? Той вика: аз съм готвач. Ти си готвач, голяма работа. Готвача за мен е изключително голяма работа. Защото когато ни нахрани, вече ние се чувстваме спокойни и гладния мисли много. Обаче мисли преди всичко какво да изкара, за да може първо да изкара прехраната. А вече заситения достатъчно човек започва да мисли и за другите, не само за себе си. Значи, народната поговорка си на гладен вярван е граждан. е истина. Когато човек е заситен, той е доволен. Но пък от друга гледна точка започва да намалява неговото духовно развитие. Защото гладът малко или много го побутва да бъде активен в материята. Така. И като кажеш, че е готвач, показвам. Слушай, Ванка, аз мога да сготвя една манджа, един бог при всички положения. Глада е най-добрият готвач. Вие сте добри и ти си много добър готвач и си в едно централно софийско заведение. Главен. Ще е голяма работа. Обаче, ще ти кажа, че всеки един, ако го хванеш и го научиш, може да се научи да готви. Ще се сготви. Обаче искам да ти кажа, ти можеш да направиш една конструкция на един космически кораб. Или поне може, аз съм един плост поет. Но можеш ли да напишеш едно стихотворение? Той вика: не мога. Значи има разлика и между професиите. Значи всеки трябва да си знае мястото и да стане съвършен в своята професия. Господ след това не те гледа, той те гледа по човечност, по широта, по любов, която излъчваш. Той не те гледа по професия. Но въпреки всичко, професията все пак е знак и трябва да се уважават всички професии. Но всеки да си знае мястото. Когато си научиш мястото, което го намираш тук в тази земна материя, спираш, значи от тебе вече няма оная амбиция да се мериш с тоя, оня, с тети, с пети, или съперничеството приключва за тебе. Ти вече нямаш съперници, защото знаеш, че това ти е твое място. И не излизаш от него. Да, можеш и други работи да вършиш, но все пак хората, които се занимават, всеки трябва да си знае мястото и затова казват: всяка жава трябва да си знае геол. Тоест мястото, локвата, където да живее. Защото там е най-ценна и най-полезна. Всички я познават и тя ги познава. Така. Това е, което мога да кажа. Няма да казвам повече подробности, защото имаме още много върхове да минаваме по Средна гора, и толкова много върхове има. Само тук, ако ги започнем да ги броим, те са десетки, да не кажа, че височинките са стотици. Само ако ги погледнем ето тук. Един на един кръг. Значи, всяка една могила, всеки един е баир, всеки един хълм, където са в България, това са определени
съоръжения, може да се каже, които природата ги е направила в името на човек. Те са направени абсолютно от разумни същества и последната промяна е била преди около 13 500 години, а в този вид горе-долу е направен този свят преди 36 000 години. Това е. Господи, Боже наш вселюбящ, Татко Вседържителю, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, слава на славата, сила на силата, светлина на светлината, любов на любовта. Приеми нашата обич и благодарност и ни дари Твоя съвършен мир, хармония и благодат. Господи, води ни и ни напътствай, за да вършим по-съвършенно волята Ти на земята, според Твоята велика любов, мъдрост, истина, справедливост и доброта. Господи, Твоята воля да бъде. Благодарим Ти от дух и душа, ум и разум, сърце и воля. Слава Ти. Амин. Аум, аумен. Амин. Аум, аумен. Амин. Аум, аумен. Шалом, шалом, шалим. Шалом, шалом, шалим. Шалом, шалом, шалим. Послание към духа на Божествената доброта. О, велики дух на Божествената доброта! Научи нас и всички разумни души във Вселената на истинските човешки наредби, на всевечните ангелски закони и на великите божествени принципи. Божията воля да пребъде. Господи, благодарим Ти. Слава Тебе. Амин, аум, аумен. Амин, аум, аумен. Амин, аум, аумен. Халом, халом, халим. Халом, халом, халим. Халом, халом, халим. Молитва за благословение на човечеството и планетата на Земя. Аз го отварям, той духа ми отворител. Поне Силника не знаеше коя е тъп. Нали? И аз викам, той ще излезе, бе. Отварям, на което се падне. Ами, то е толкова явно и толкова ясно. Остави на Господа да те води. Само се... Така. Само го слушам. Да. Господи, Боже наш вселюбящи, Татко Вседържителю, Творец на небето и земята,
на всичко видимо и невидимо. Благослови и осветли планетата Земя. Облей я с Твоята животворна светлина и всемогъща любов. Благослови нас, Твоите деца, жители на планетата Земя. Укрепвай в нас доброто и човечността, вярата, надеждата и любовта. Дай ни сила да преодоляваме трудностите, изпитанията и неволите на живота, за да постигнем по-скоро своето пълно очовечаване. Нека се възцарят сега и завинаги любовта, мъдростта и истината в нас и във всяка човешка душа на тая планета, за да дойде Твоето царство на земята, което е изпълнено с мир, хармония, любов, мъдрост, истина, справедливост и доброта. За да се приближи съзнанието на всички земни жители до Твоето велико, любящо съзнание. Господи, нека Твоята ослепителна виделина освети тая планета, за да може и тя да съществува пълноценно и вечно в семейството на райските планети. Господи, Твоята воля да бъде. Благодарим Ти от дух и душа, ум и разум, сърце и воля. Слава Тебе! Амин. Аум. Аум.